Европейските акции се насочат към негативен край на седмицата. Нека чуем повече от Лиан Геренс от Bloomberg News. Здравей, Лиан, какви са последните новини от Европа? Здравейте и чести петък на всички в България. Европейските акции поевтиняват от рекордните върхове, както вие казахте, и прекъснаха най-дългата седмица от месечни покачвания от 6 години. Сток 600 губи 2% от началото на деня. Туристически, автомобилни и минодобивния сектор отчитат най-големи загуби, а банковия сектор е един от тези, които се представят добре. Силният старт на сезона на отчетите и добрите финансови и големите стимули се помогнаха на пазарите да превъзмогнат рисковете от регулаторния натиск в Китай. Инвеститорите в Съединените щати се тревожат от перспективите за големите технологични компании. NASDAQ загуби над 1%. Акциите на Amazon поевтиняха, след като прогнозата за продажби на компанията не отговори на очакванията. Това се прибави към предпазливите прогнози на Facebook и Apple. Доларът се насочва към най-големия месечен спад от май насам. Както по традиция, отново с вас говорим за биткоин и в момента той се търгува за близо 40 000 долара и продължава в скорошното си възстановяване. Следващата седмица голямото събитие е събранието за политиката на лихвената политика на английската централна банка. Олимпийските игри в Токио продължават и всеки може да се наслаждава на състезанията и през този уикенд. До сега България има 2 медала. Надявам се, че и вие следите Олимпиадата. Много ти благодаря, Лиан.